Здравейте, скъпи приятели на свободното интернет пространство. Аз съм Радослав Киряков, протестантски пастор от Бургас. А вие сте с нашето ново предаване "Политика и истина". Както знаете, повече от 10 дни вече България не е същата. Народът излезе по улиците и площадите на големите градове, за да протестира, за да се възмущава, за да изрази своят бунт, своето недоволство срещу тежките условия на живот в България. Първоначално, както знаете, протестите бяха за високите сметки на ток, но след това те прераснаха не само заради сметките, но заради тежките условия на живот, заради голямата бедност, мизерия, в която изпадна нашият народ, липсата на работни места, ниските заплати и пенсии и невъзможността на българските граждани да живеят достойно в своята собствена мила родина, която всички ние обичаме. В нашето ново интернет предаване "Политика и истина", ние сме го кръстили така, защото защо политика и истина? Защото истината трябва да бъде казана. Истината не е абстрактно понятие, но и Словото Божие, Библията, ни учи, че има, въпреки всичко, въпреки многото мнение, една абсолютна истина, която човек може да открие, до която човек може да достигне с Божия помощ, разбира се, не със собствени усилия, но въпреки всичко съществува една истина. И тази истина трябва да бъде свързана с политиката. Политиката, за да бъде морална, за да бъде истинска, тя трябва да бъде свързана с тази истина. Сам Господ Исус Христос, като духовник, мога да ви кажа, в Евангелието на Йоанна, той се моли за своите ученици и казва на своя Отец: "Отче, освети ги чрез истината. Твоето слово е истина." Днес в нашите размишления, в предаването ни "Политика и истина", ще говорим за политиката. За политиката. Най-напред ще направим едно съвсем кратко определение за политиката. Политиката е процес на достигане на общи решения, когато първоначално индивидите или групите от хора са били на различно мнение. Ето едно така кратко определение за политиката, за да не стане ясно. Подчертавам, че в нашето предаване ние ще се занимаваме с различни теми, които вълнуват съвременното българско общество, особено в тези сега размирни и предизборни времена. Времена, в които българският народ започва да се замисля какво точно му трябва, какви трябва да бъдат точно исканията на нас като граждани и нашите изисквания спрямо политиците. Политиката е процес на достигане на общи решения, когато първоначално индивидите или групите са били на различно мнение. По-важното обаче в политиката е моралът, за който много често се говори, споменава, подчертава моралът в политиката. Нали така сме чували? Моралността или моралът в политиката, уважаеми зрители, се измерва по това дали резултатите облагодетелстват общността. Повтарям, моралността в политиката се измерва по това дали резултатите облагодетелстват общността. Тук наблегът
и важното са резултатите от политиката, а не намеренията в политиката. Не многото обещания, които политиците ни дават. Та моралността се измерва, разбира се, по много други неща. Истинският морал се измерва и по принципите, които са записани в Божието Слово, в Библията. Християнските ценности, християнските принципи. Човек може да бъде измерен по тези морални принципи, но моралът в политиката също така се измерва по един много важен индикатор и той е резултатите. И дали тази политика, като резултат от нея, общността, гражданите, народът се облагодетелства. Когато говорим за политиката, трябва знаем, че има много партии, много възгледи, но трябва да кажем, че основното политическо разделение е всъщност разделението между социалистите и демократите. Това е основното политическо разделение. Всички други разделения са половинчати, имат своите особености, има и други разделения, има центристи и така нататък, но основното политическо разделение е между социалистите и демократите. Между социалистическата система, социалистическият подход и демократичният подход в политиката. Изясняването, знанието върху тези два подхода на работа в политиката е много важно, защото, както виждаме, това рефлектира върху животът на всички нас. Ние, българите, много добре можем да разберем за това разделение, можем да разберем какви са резултатите от, например, социалистическият подход, защото живяхме и продължаваме да живеем в резултати от този подход. Повече от половин век вече ние берем горчивите плодове на социализма. Тук в нашето предаване, уважаеми приятели, ние трябва да кажем, че социалистическият път винаги е погрешен. Социализмът досега е носил само беди на хората. Не просто живковизмът, сталинизмът или ленинизмът са лоши. Самата социалистическа идея е изначално сбъркана във всичките нейни проявления. Социалистическата теория е сама по себе си противоестествена. Тя противоречи на естествените закони, които Бог, висшият законодател, е положил в природата, в естеството, в социума, сред народите. Така че самата социалистическа система, дори и в своето отричане на Бога, оттам е изначално сбъркана и абсолютна противоестествена теория, с която ние бяхме лъгани толкова много години и която се изучаваше в училище. Какво представлява социализмът? Социализмът поставя колектива, например, над индивида. Колективният интерес над индивидуалният интерес. Социализмът също така поставя регулацията, силната държава или по-право казано държавата Бог с нейните тоталитарни закони над свободния пазар. Още социализмът беше характерен и с своята уравниловка, както знаете. Та социалистическата уравниловка смазва всяка инициативност. Социалистите се стремят към
едно икономическо равенство, в което обаче инициативността, предприемчивостта бива размита, смазана, обезсърчена и за това този строй не можеше да се развива повече и всъщност нямаше бъдеще, защото, както казахме, в самият си зародиш, в самата си идея, социалистическата теория е противоестествена и абсолютно сгрешена. Социалистите се стремят към икономическо равенство. Както помните, всички да имат еднакви заплати, всички да карат еднакви леки коли, всички да живеят в еднакви жилища, апартаменти и кутийки и така нататък, да ползват еднакви стоки в магазина, да купуват без никаква конкуренция и така нататък. Вижте сега каква е обаче разликата между тази социалистическа уравниловка с демократизма. Демократите се стремят към едно друго равенство. Равенство пред закона. Не икономическо равенство. Нали? Демократическата система е обвинявана за това, че при нея няма равенство икономическо. Това ние бяхме учени, че е нещо лошо. Но всъщност то не е лошо, то е естествено, както ще видим в друг наш репортаж и коментар политически върху тези важни, основополагащи политически и полезно обществени и важно обществени темички, които ние ще разгледаме в нашите репортажи в предаването ни "Политика и истина". Така че ние бяхме учени, че икономическото равенство неравенство по-точно, е нещо зло. Нещо лошо, но то не е зло. По-скоро неравенството пред закона е истинското зло. Затова демократическата система се стреми към равенство пред закона. Всички да са равни пред закона. Така че социалистическата и демократическата система и тези две тези взаимно се изключват. Защото ако постигнем икономическо равенство, то ще сме постигнали неравенство пред закона. И обратното. Икономическото равенството пред закона винаги ще има за последица едно икономическо неравенство. Но както казахме, икономическото неравенство не е толкова страшно. И това е така, защото хората се раждат различни. Бог ни е създал различни, с най-различни способности и всеки може различно да произвежда, да проявява своите дарби, своите способности, своите таланти, интелектуални, физически и така нататък. Така че не всеки може да постигне еднакво икономическо статукво, равнище, еднакво икономическо положение в обществото. Но по-важното е всички да бъдем равни пред закона. Защото всъщност социализмът създава неравенство пред закона и затова то е несправедливо. Затова социализмът е несправедлив. Той създава неравенство пред закона. Сегашните български партии са безсилни да формулират и реализират едно добро управление. Ние го видяхме вече в този над 20 годишен преход, вече 23 години след 89-та година. И видяхме, че сегашното българско партийно управление е безсилно да формулира и да реализира едно добро управление в нашата страна.
Стана така, че дясното и лявото постепенно загубиха политически смисъл, постепенно загубиха всякакво политическо ясно очертание и форма, всичко се разми и хората се дезориентираха и затова сега по митинги, по площади, по протести хората са отвратени от всякакъв вид политика, от всякакъв вид партии и просто ние, любезни приятели, виждаме докъде ни докараха тази многопартийна българска система. В нея всеки е готов да се коалира с всекиго. Независимо от заявените политически цели, принципи, идеали, обещания, когато влязат във властта, всеки е готов да се коалира с всекиго. И вие си спомняте тройната коалиция, как никой не вярваше преди тя да се случи, че царят ще се коалира с най-върлите си врагове социалистите, а и плюс тях етническата партия на Доган. Още народните представители в своята дейност не се ръководят от съвестта си, от убежденията си и волята на своите избиратели, а са изцяло подчинени на разпорежданията на своите партийни началници. Народното събрание на практика се е превърнало в един придатък на Министерския съвет. Причината за всичко това не е само в хората. То ако беше в хората, ние щяхме да ги сменим, но хората, които заемат тези длъжности, когато ние ги сменяме и сме ги сменяли на всички избори, но смяната им през годините видяхме, че не води до промяна в политиката. Затова, любезни приятели, причината трябва да се търси в самият политически модел, по който ние овластяваме хора и търсим отговорност за изпълнението на техните обещания. Видяхме, че досегашният многопартиен политически модел не функционира правилно и затова ние не виждаме вече повече от 23 години никаква промяна. Затова. Ето защо вярвам и се радвам, че най-после гражданското общество в България се събуди, гражданското общество в България узря и разбра, че всъщност политическият модел трябва да бъде сменен. Трябва да бъде най-после сменен. Точно на това сега протестиращите, инициативните комитети, гражданските организации трябва да стоят на точно това свое искане, което се чу вчера и по телевизията. Намираме се вече в тотална политическа криза. Вчера правителството подаде оставка, днес Народното събрание му я прие и всъщност ние сме без правителство, в политическа криза, протестите продължават и исканията на протестите трябва да бъдат едно от основните искания – смяна на политическия модел. За целта трябва да се свика Велико народно събрание, да се промени Конституцията и ние да тръгнем по един нов, по-добър политически път, политически модел, чрез който ще се внесе един по-голям морал в политиката, едни по-добри резултати от всички политики в нашата страна и дай Боже, най-после това да започне да става. Ще говорим повече в нашите следващи репортажи, в нашето ново предаване, нова рубрика Политика и истина. Очаквайте ги, следете, защото наближават избори
В тях ние ще разглеждаме интересни теми, като тази за политиката, която следващия път ние ще продължим да развиваме. Повече за тези важни теми, обществено полезни, важни и актуални теми, четете на сайта справедливост.net. Бог да ви благослови, Бог да пази България и Бог да благослови България. Амин.